Сутрин започвам деня си с преглед на графика. Важно е да се заредя с енергия за деня, защото задачите не спират. Всеки проект изисква внимателно планиране, така че разпределям задачите на екипа, като се уверя, че всеки знае какво трябва да направи и как да го направи. След това започвам основната част от работата ми – проследяването на процеса. Това включва не само контрол върху напредъка, но и проверка на качеството и безопасността на обекта. Освен проследяването на работата на терен, в задълженията ми влиза да контактувам с доставчици, да организирам срещи, да се занимавам с документи и да решавам възникнали проблеми. За да постигаме високи резултати, за да сме безупречни, са нужни много ежедневни усилия. Но това е работата, която обичам. Вечер, когато деня приключи, се чувствам удовлетворен, че всичко е било организирано и изпълнено както трябва.